Благодаря. You can start. The pointer? Okay. И така, много благодаря за това, че ме поканихте. Наистина ми е приятно, че мога да говоря тук пред вас. Всъщност всичко, което подготвих на слайдовете, беше вече подробно дискутирано и обсъдено. Обещавам ви, че ще е лесно и кратко това, което ще кажа, за да може да отидем на обяд. Помолиха ме да коментирам обхвата на услугите на професионалните архитекти и инженери, които работят в Германия, Швейцария и скандинавските държави. Защо там? Защото аз повече от 20 години работя по големи проекти в тези държави. Алиансът за висококачествена строителна култура всъщност ми напомня, че трябва тук да споменем. Всичко звучи много логично. Искаме да имаме хубави летища, да имаме функционални болници, искаме да имаме търговски центрове, които са най-добре и всичко трябва да е екологично и устойчиво, но проблемът е, че никой не иска да свърши работата. Какви са професионалните задачи на инженерите, които се занимават с инсталациите? Мога да говоря само от охладителни, отоплителни, вентилационни системи и ВиК системи. Така че важно е да коментираме тази тема, въпреки че тя е един малък елемент във всички тези сградни инсталации. Втората тема е какви са дейностите в обхвата на услугите в рамките на хонорарната наредба, специално за тези фази. Тези фази бяха подробно дискутирани. Колегата Габор вече обясни подробно какви са изискванията за хонорарите. Аз ще кажа само няколко думи. Третата част е представянето на СИМ, но то няма да е представяне, защото ние вече видяхме и пример какво може да се прави с СИМ. Малко съм объркан, че в България архитектите и инженерите, консултанти не са лидерите, които са водещите хора в един оркестър. Представете си, че имаме оркестър без диригент, никой не го ръководи. Чудесен барабанист, чудесен цигулар, но никой не ги ръководи и те не могат да работят заедно. Всъщност това е причината за този модел, за СИМ модела и начина, по който той обединява всичко. Инженерите, които отговарят за ОВК и ВиК, могат да са служители на компании за сградни инсталации, които работят като изпълнители за големи обекти. Във Франция големи компании, които са добре познати и в Европа, те поемат всичко. Като инвеститор отивате при Боик и казвате, искам да построя сграда, и Боик ще им каже, няма проблем, ние ще се погрижим, кажете ми какъв е бюджета, ние ще свършим работата. Казва се, бюджета е 5 милиона, Боик казват, няма проблем, но накрая сумата е 20 милиона и се върши за 2 пъти по-дълго време. Защо? Защото те наемат инженер, архитект, някои подизпълнители, които вършат работата много рано, много ефтино на ранен етап, много скъпо накрая. Човека с тази жълта каска е един от тях. Ние сме добри приятели, учили сме заедно преди много време. Този човек работи за тези компании, изкарва много пари, но неговата стратегия е малко по-различна от моята. Аз като инженер-консултант се опитвам наистина да съм консултант, да информирам собственика, инвеститора на сградата, дали е център за данни или болница и т.н.
уча ги да правят нещата както трябва за големите проекти, да имат добро стратегическо планиране и всичко да се базира на наредбата за хонорарите. Голям въпрос е как се плаща на инженера и всъщност, както научихме днес, всичко се дължи на процентите, които са посочени в наредбата. Понякога имаме 2, понякога 32, понякога 40%, но колкото повече инвестираме като архитекти и инженери-консултанти, толкова повече пари ще получим за работата си. Като консултанти-инженери, ние сме организирани в тази камара за инженерите-консултанти, което означава, че ако сте член там, отговаряте за това, което вършите. Накратко казано, консултант-инженерът трябва да намери за инвеститора най-добрите технологии, които са най-устойчиви и това да стане на най-добрата цена. Тоест, говорим за срокове и качество и време. Всичко трябва да е организирано и тъй като бюджетът му също е отговорност негова, той трябва на ранен етап да погледне всички етапи, които са посочени в наредбата, за да може един проект да бъде максимално добре структуриран. Като консултант-инженер всъщност там, където съм аз, ние нямаме такива дискусии с властите, които носят отговорност и имат правомощия. Много рядко един инженер-консултант трябва да получи одобрение за работата си. Както говорихме по-рано, слагам печат, което означава, че със собственото си име и образование носи отговорност за целия жизнен срок на проекта. Един от старите ми колеги се обади дали съм използвал нераждаема стомана за еди кой си проект, правен преди 20 години. Аз не си спомням какво съм закусвал вчера, камо ли да си спомням това. Но когато се погледне документацията и се види, че съм сложил печат за нераждаема стомана или определен вид тръби, това означава, че тази сграда трябва да не е обект на корозия, така както аз съм я планирал. В определени случаи, тук съм дал пример фабриката на Тесла в Берлин. Там е казано, че евентуално може да се очаква теч от охладителната система, което може да замърси подпочвените води и потенциално питейната вода. Разбира се, тогава имаме нужда от одобрение, но в този случай, ако си имате добър инженер, това е повече от достатъчно. Също така, при събирането на изходната документация, ние трябва да разберем какво е заданието, какъв е обекта, мястото на обекта, документацията, анимацията, всичко може да изглежда чудесно, но като отидете там, където ще се строи, можете да видите съвсем различна картина. Ако вие трябва да, ако имате проекти, трябва да съберете изходните данни, идете на мястото и погледнете. Предпроектното проучване всъщност ви показва как едни екипи могат да говорят помежду си, но ако аз кажа нещо, ние трябва да имаме един архитект, който да каже на китариста, на барабаниста, кога и какво трябва да се направи. Може би архитекта няма да е достатъчно добър китарист или барабанист,
но той трябва да знае и да каже как и кога да се случат нещата. Затова една стартираща среща е изключително важна, за да се знае какво не подлежи на промяна и на договаряне. Идеята, фаза 3 за идейното планиране всъщност има най-голям дял в общия проект. Защо? Защото наистина е много важно да имате на ранен етап нещо, което може да бъде направено, и да имате максимално безопасно, без преработки, проектиране. Лазерното сканиране не е нова технология вече. Спомням си преди 20 години с господин Тодоров правихме лазерно сканиране. Тогава беше нещо ново. Но всъщност вече когато имате лазерно сканиране, можете да имате тръбопроводите вътре в тях, анализ на силите, всичко, което е необходимо за проекта, като следващата стъпка е да се раздели колкото е възможно повече на модули. Когато на този етап също можете да видите и по какъв най-бърз начин може да се направи нещо. За одобренията, както казах, в моята част от света не много неща имат нужда от одобрение и както вече беше споменато, оставяме това на млади архитекти, които могат да го направят добре и имат нужда от натрупване на опит. Можете от тях да получите информация, скици и т.н. Особено когато говорим за ВиК и охлаждане, вентилация и т.н. След това, когато говорим за работното планиране, трябва да имаме липса на колизия между всички дисциплини и можем, както казахме вече, с Google можем да се разходим по всички места, да видим какви са всички инсталации и системи в сградата, като тук доброто планиране и проектиране е наистина много важен елемент. След това стигаме до подготовката на възлагането. Както казах вече по-рано, ние трябва да предложим най-доброто техническо решение в рамките на бюджета. Понякога строителните компании, нямам нищо против тях, но понякога те трябва да разберат, че това, което прави един архитект или влага енергията си на хартия или на виртуален дизайн, има смисъл. Строителите казват, ние може да направим това по-евтино и по-бързо. Не знам защо има такава тенденция, но аз съм свидетел на държави, които изпускат работата на архитекта и важността на строителния инженер, защото строителя казва на инвеститора или на собственика, като казва, можем да направим това по-евтино и по-бързо. А както знаем, ако си купите нещо евтино, то трябва да го платите 2 пъти. Не искам да звуча и да давам негативни примери, но го правя, за да придобиете по-ясна картина. Когато имаме правилните спецификации с всичко, което е планирано и проектирано, вероятно това е с цел постигане на високото качество, за което носим отговорност. Активното съдействие при възлагането означава обучение, посещение на място и сериозна защита в рамките на работата на архитекта, инженера и строителя. Ако искам да имам бетон, който наистина ще издържи на взрив от С4, а строителя каже, аз искам да ползвам друг бетон,
Говорим си, че ще е той казва, че ще е по-евтино, но аз казвам, ще устои ли на корозия след 20 години? Всъщност, строителните компании носят отговорност за една структура 5 години. Но като строителен инженер, аз отговарям за целия живот, срок на годност на съответната конструкция. Така че да се разчита на материали, размери, позициониране на място. Всичко това е много важно. Когато идват големи елементи, например тонове материали за покривната конструкция, всички тези въпроси трябва да са много изяснени. А когато имаме модулни сгради, трябва да имаме да имаме стремеж за колкото е възможно по-малко хора, по-малко труд на място. Затова и всъщност хората трябва да са обучени и да работят ефективно на място. След това надзора в проекта при изграждането. Например, тук имаме един завод за акумулатори. Говорим за 32, почти 40% дял от тежестта на работата и на хонорара съответно. Както казах, посещението на място на терена никога не лъже. И всъщност, когато отидете на терена, всъщност вие разбирате дали нещо не може да се направи или нещо няма да сработи в комбинация с противопожарната охрана и тъй нататък и тъй нататък. Или, например, окачен таван, както е тук, защото тук имате електричество, звукова озвучителна система, противопожарна система и тъй нататък. И ако нещо бъде сгрешено, то ще струва на инвеститора излишни пари, които той няма да хареса. Когато имаме пускане в експлоатация и предаване на собственика, имаме едно хубаво видеоматериалче. Това е една малка анимация. Когато искаме да предадем обекта, който сме проектирали и сме защитили с най-добра спецификация, ние искаме да сме сигурни, че по отношение на поддръжката и други ситуации за инвеститора и собственика имаме изключително точно пускане в експлоатация. Това е също както е за реално построените, така и както са изградени обектите. И ако имате видео за тези услуги по инспекция, вие можете да демонстрирате как изглежда обекта. Нещо, което е много популярно в скандинавските държави, това е преглед след изграждане на проекта. При този преглед на всеки обект има неща, които не са най-добрата идея. Когато видим такива неща, се опитваме в следващия проект те да бъдат изключени. За всяка фаза имаме даден проект, който е част от шоуто. Много пъти беше дискутирано вече. Но отново нека да кажем, всичко, което говорим тук, са големите проекти. Виждате завода на Тесла, летища, търговски центрове и т.н. Малките проекти се реализират от малки фирми. Те се справят фантастично. Те са организирани в занаятчийски съюзи. Така че, когато говорим за малки жилищни сгради, не искам да слагам ударението върху тях, но големите проекти, моята визия за тях е, че трябва да имаме този диригент, който ще организира музиката на целия оркестър, така че да свири той хармонично.
Най-общо казано, в такива големи проекти координацията е ключов аспект, но както беше казано вече, не, многото комуникация не означава непременно качество. Тук виждате чудесната сграда на филхармонията в Германия с 3 пъти по-големи разходи от началото. Отне 3 години, за да се беше планирано да се построи за 3 години, отне 6 години. Също така и летището на Берлин, което най-накрая вече функционира, показа, че одобрението на една малка част, която е противопожарната система, отне безкрайно дълго време, за да се и забави цялостното изпълнение. Както виждате, случва се някои неща да се объркат, дори когато се прави опит да се справят максимално добре. Аз се гордея да кажа, че участвах в проектирането на сградата на Тесла, но също и Тесла Гига и Акумба. Ние най-големия завод за електрически коли в Обединеното кралство. Всички тези проекти, които споменавам, във всички тях тези фази, които говорихме, са ключови и може би това е причината да съм пред вас и да говоря за тях сега. Много неща научих аз от господин Габор Токач. Когато имаме и използваме BIM, можем да видим всичко и защо правим такива дигитални близнаци, буквално казано. Ако искате да построите и да планирате, ако искате да вградите климатизационна система, която не е предварително проектирана за тази сграда, ще дойда тук на място, ще погледна и ще ви кажа, ще ви струва 1 милион, защото ще пречи на противопожарната система или на осветлението. Трябва да вляза през покрива и да изляза през покрива. Всичко това означава повече време и повече пари. За това и сградата на филхармонията и летището на Берлин наистина изискваха повече работа на обекта, повече пари за инвеститора и този инвеститор няма да се обърне към съответния инженер или архитект повече. За това всъщност, когато правим ние такива срещи на екипите, ние можем да коментираме и да решим всички проблеми. Ако се прави това на място на обекта, всичко ще отнеме повече време и пари. Това бяха последните ми думи и ви пожелавам приятен обяд.